първият клип, в който показвам редстон система, как да летите до космоса с TNT, там такива неща. Надявам се да са ви харесали клиповете. Стария ми канал, сигурно някои от вас трябва да знаят, че аз се преместих, защото ми съкратиха видеята 15 минути. И днес ще играем на минигеймс в Hypixel. Добре, днес искам да изиграем едно Simon Says. Превода е Саймън каза, но няма хора. Има само двама. Трябва да изчакаме няколко хора да влязат. Ще пусна видеото, когато се напълним и ще почваме игра. Пак се върнах, никой не влезе, чаках, но никой не влезе. Но нека да играем Survival Games. Добре. Явно, че тук сега ще може да играем. Не знам, на мен не ми лаги, но на клипът в принцип лаги. С тази програма ще видим. Да, когато стигна 100 абоната, ще правя giveaway на една игра или на игри, които искате да си изтеглите, но не можете. Ще помагам просто. Може да се чувам някакси детски или нещо така. Много съм хремав и на училище не съм, но имам време да сняма видео. Да, и в този клип мисля, че добре, ще се опитам да си обработя интрото. И да. Колко? Ого, много хора трябва да влизам. Те лефтват. Няма да стане така. Ще спра видеото докато се напълнят. Добре, както виждате, вече почва играта. 5 секунди. 2, 1. Добре. О, тази не от яките мапове на нищо. О, супер. Що има 3 еднакви чифта? Не знам. Добре, чест. Съмнявам се да има не... О, има. Добре. Тук. Убраха току-що. Добре. Почвам с хубаво начало. Трябва ми оръжие. Късмет. Оле, този е много силен. Ежи. Обе. Ау. Точно на тропка. Чакай да го избягам. Какво се става? О, не. Ставям се. Не бе. Нямам думи. Как? Добре. Ако го мислите за хак, пишете в коментарите. Просто аз го нахитих колко време, нищо не остана. Добре, колко точно. Пак ще паузирам видеото, докато не стане време да влизаме в игра. Така че, цял, за мен ще е някъде около 5 минути, за вас и секунда няма да е. Ето, почваме. Да изразим тук. О, супер.
Супер. Какво стана? Добре, това. Обраме. Имаме брада. Чест. Обраме. Да не можем да вземе, бе. Аха. Айде. Ще ги пощадя. Не, май трябва да пощадяват. Нищо. Тези... Ау! О! Things! Моркови. Батуши. Да. Добре, сега чакам само рефила, тъй че ще отида на място с чест, за да взема рефила. Пажола, добре. Добре, бе, няма проблеми. Аха! Това вече става. Още един. Тук няма какво да вземем. Аха! И този чест. Добре. Ау! Добре, момиче ме прибива. Приби ме, момиче. Защо? Момиче, бе. Извънвам ме. Найде малко болбата. Какъв ДПС имаш, ма? Какво си ти, ма? И кажете ми. Този сървър лаги като курва. Нямам думи. Нямам думи. Сега какво? Лак. Добре. Това беше за това видео. Аз съм Труден си. Абонирайте се, харесайте видеото. Споделете го с ваши приятели. Коментирайте. И чао. Да, и не посъветите да са създали този сървър, защото писна на лаги. Ай.